Госпожо, как се казвате ви? Пенка Траянова се казвам, съм от Свещов. Преди 10-12 години сте идвали при мен. Да. На преглед. Да. По какъв повод? Бронхопневмония. Прекарах и поддържах една температура от 37,2. Продължение на 3-4 месеца. Лекарите? Бронхопневмония и казаха, че с течение на времето ще отзвучи. Но така, тя не отзвучаваше? Не. Дойдох при вас, дадохте ми едни билки пих за бронхит и... Край, казахте, че се оправи и повече не съм ходила никъде. Оправи това, се? Да, да. От тогава не си имала? От тогава не. Не, не съм така се разболяла от бронхит. Не може. Много ви благодаря. Моля. Всичко добро ви желая.